При засилено полицейско присъствие започна разрушаването на общо 26 незаконни постройки в местността Зайчева поляна в старозагорския квартал Лозенец. 9 от тях ще бъдат премахнати до края на днешния ден, а 17 са били съборени от обитаващите ги. Около 150 души живеят в незаконните постройки, но никой не е жител на Стара Загора. Така наречените къщи са изградени с подръчни материали и са опасни. Във всяка една от тях са се самонастанили по десетина души, придошли от различни градове. Само едно от ромските семейства е поискало от общината общинско жилище. Събарянето ще продължи поетапно, след като община Стара Загора осигури терени, които да се предоставят на засегнатите. За 30 години не ни дадаха да се законят, да си плащат къщите хората. Защо мигрантите имат повече права от нас? Не сме ли български жители? В личната ми карта пише, че съм български гражданин.